Всичко вървеше перфектно, докато не се случи това. Значи така, Седи си тук и си изкарваш пари, правиш си песнички, играеш си на компютърчето, а брат и аз гниеше в затвора, Брато, спокойно. Извинявай, наистина ще измислиме нещо, обещавам. Не ми вика извинявай! Се ми е тая, ще влезна пак в затвора. Но с тебе ще бъде свършено. Чакай, моля те, ще ти дам пари, ето. Не ти искам тъпите пари. Време е да напуснеш този свят, братко. Не, моля те, брат ми, не дей. Стой, моля те. С Богом, братчето мой, чуй ме, свършено е с теб. Не, мамо! Знаете ли колко е часа? 3 часа през нощта. Ти си наказан, никакъв компютър до живот. И ти взимам парите, а ти се връща обратно в затвора. Да не ви потроши с пръчката.